Кандидатите за евродепутати от ГЕРБ Андрей Новаков, който е трети в листата, и старозагорецът Николай Диков посетиха мъглишкото село Ягода. Заедно с кмета на общината господин Господинов, те откриха рехабилитираната улица 3 март. Кандидатите за евродепутати бяха сърдечно посрещнати от кмета на село Ягода Димитър Димитров и неговите жители. Искам да ви благодаря с цялото си сърце за това, което направихте във връзка с тировите и това, което се случва с пакета мобилност. Нещо невероятно е, защото от Ягода имаме около 5 фирми, които се занимават с международен транспорт. Тук около, може би, 50-60 човека. С това работят и с това се изхранват семействата. Благодаря ви! Обичам ви, обичам ви. Не само, че хубави сте, млади сте и ние разчитаме на вас. И знаем, че вие ще направите нещо за България. Кандидатите за евродепутати от ГЕРБ Андрей Новаков и Николай Диков разговаряха с жителите в местното читалище и посочиха каузите, които ще защитават в Европейския парламент. Ягода е пример за това, защо европейското финансиране директно за селата в България трябва да продължи. Площад, обновено читалище, нова улица, парк, спортни съоръжения. Това са село с 2-3 хиляди души население, изключително важно. В противен случай много трудно бихме могли да достигнем до всяко едно населено място без европейските средства. Това е причината да се боря и в следващия мандат, ако получа доверието на хората, това финансиране не само да не спре, но и да се увеличи. Аз имам привилегията да изведа важните теми, които са свързани с Стара Загора като регион, а те са именно защита, стабилност и дългосрочна работа на комплексът Марица Изток, както и това Европа да бъде по-близо до регионите и да познава нашите проблеми, местните проблеми и решаването на местните проблеми. Листата на ГЕРБ е единствената, която знае как да постигне това, което обещава, единствената, която не залита към популизъм, а реални действия. На европейските избори на 26 май за листата с кандидатите за евродепутати от ГЕРБ гласувайте с номер 12 в интегралната бюлетина.